Добро утро! Включвам се пак да ви обясня за престъпните мероприятия на тази фалшива държава, измислена държава, наречена България. Това е една държава без минало и без бъдеще. В лицето на полицията, съда и прокуратурата, тази престъпна, терористична, фалшива, измислена държава върши огромни престъпления срещу човечеството, човешките права, човешкия морал и човешката същност. Бяха ми потвърдили едно решение от 6 години затвор на първа инстанция в град Тутракан, но това решение определено не е взето от тях. Това решение определено е дошло от някъде горе. Къде е горе? Това е София. И сега уж обжалваме това решение, ще ходим в Силистра. Аз се намирам под домашен арест. Нямам доверие в институциите. С развода на майка ми се случи същата работа. Обжалвахме и накрая демонстративно тези институции, съд и прокуратура, ни показаха, че ние няма да бъдем признати. Нашите права ще бъдат нарушени публично и демонстративно от тези институции. И за това аз никога няма да уважавам България. Никога няма да я признавам като една държава, която има право на съществуване. Никога няма да го призная това нещо и го казвам и съм го казвал много пъти. И сега ме поставиха в една ситуация, една грозна ситуация и не само мен, много хора, милиони хора са поставили в тази ситуация. Каква е тя? Поставят ти домашен арест. Губят ти времето. 3 години аз имах забрана за пътуване в чужбина. Откак почнаха тези дела. 3 години те ми загубиха от живота и още ще продължават да го губят. И 6 години затвор. Звъннах на адвоката, господин Михайлов от град Русе, и му обясних, че искам да си изкарам ефективно присъдата, каквото са решили, и да се приключи. Обаче България не иска да приключва с това нещо. Българската държава, тази измислена терористична фашистка държава, която няма минало и няма да има и бъдеще. Такива инцидентни държави винаги е имало 100, 200, 300 години държави, винаги са имали, съществували и са изчезвали. И тази е такава. България е точно такава. Тя ще изчезне. Дали ще съм жив или не, това мен не ме интересува. Аз съм една биологична единица с определен биологичен капацитет и аз си го знам, защото съм и биолог отгоре на всичко. И така, искам да си изкарам присъдата ефективно и да се приключи каквото може, защото аз разбрах, че с тях на глава не мога да излизам. Но тънкият момент тук не е България да те накаже. България теб не иска да те накаже. България не иска ти да спреш да вършиш престъпление или да не вършиш престъпление или да вършиш престъпление. България иска, тези, които управляват тази държава, искат да те направят съмишленик, съподвижник на техните престъпления. Когато ти почнеш да работиш за тази държава, ти можеш да убиваш, да продаваш наркотици, да колиш, да бесиш, да изнасилваш, да обезчестяваш, да крадеш, но когато това е казано от държавата да го направиш, ти го правиш, тогава проблеми няма. Ако ти го направиш това на своя глава, в полза на собственият ти интерес, тогава проблемът е голям. Но когато ти вършиш всички тези престъпления в полза на България, ти си окей, ти си светец. И един такъв светец искам да ви представя днес. Кметът на село Цар Самуил,
община Тутракан, област Силистра. Този господин се казва Мехмет Юмер. 30 години и повече е кмет в това село. Този господин има една такава психопатология, обсесивна психопатология. Иска да бъде най-обичания, най-богатия, способния, най-качествения и да остане в историята на селото като нещо най. То такава патологична, психопатологична обсесия има този човек и тази фашистска държава България го използва умело. И съсипаха това село Цар Самуил. Съсипаха го. И единственият човек, когато ни можаха да пречупят, чрез компромати, чрез саботажи, съм аз. И за това сега ми правят клопка след клопка. Значи няма резултат. От съдебните процеси няма резултат. Нито си наказан, нито не си наказан. Стоиш в едно състояние на такова, на никакво състояние. И аз съм виждал много хора в Англия, и също и в Германия, и в Чехия. Аз съм обиколил цяла Европа и съм работил в цяла Европа. И съм виждал хора, които бягат от това правосъдие. Но тук целта не е ти да се скриеш от тях. Целта на държавата е ти да избягаш, да имаш този дискомфорт, това проблемно състояние на висене и под всеки момент ти да си под удар. Да ти дойдат полицаи на вратата. Да ми дойдат, няма проблеми. Аз изобщо нито униформите им ме притесняват, нито колите им ме притесняват, нищо не ме притеснява. Но не всички са като мен. И много хора съм виждал в чужбина, които са били принудени да избягат и стоят там, защото са репресирани по този начин. И ви казвам, това не е нормално, хора. Това, което вършат тези бандити от съда, прокуратурата и полицията, това не е нормално. Една държава не прави така. Никоя държава не прави така. Правят го такива държави като Северна Корея. България, въпреки че е в Европейския съюз, е в едни страшни нарушения срещу човешките права. Страшни нарушения, които са равни на африкански държави, които са равни на Северна Корея. На едни крайно авторитарни режими. И затова аз вече ще говоря за българския режим. За режима в България. На тази фалшива, измислена, терористична, мръсна държава. А някой нещо да ми каже, сега ще ми се появят националисти, ама какви са били, що са били. Вие сте една тълпа от нещастни, безперспективни глупаци, байганювци. Никой да ни тръгва да ми защитава България. Аз ще си оставя коментарите отворени, да видя кой какво ще пише. И дори ще ви дам и други примери за тази българска ксенофобия. Тази ксенофобия, която е била селектирана от тези управляващи. Българина, формулата, прототипа на българин, това е един ксенофоб, неграмотник, работещ за минимална заплата, изгонил децата си където може по чужбините, по градовете, разпродал земята си, седи и гледа ефтиното, търси ефтиното и мърмори. Това е прототипа на българина. И аз, такъв човек, такива хора, такова общество, една такава тълпа, не я уважавам и няма да я уважавам. Не можете да получите никакви никакво одобрение, никакво признание от моя страна за такива глупаци. И няма да го правя и това е положението. Така, номерата на държавата продължават. Те не искат да наказват, те искат да те
да си вдигнеш ръцете, да капитулираш и да живееш под техен диктат, което е недопустимо за една демокрация. Не е допустимо за една демокрация. И сега искам да приключа видеото тук. Станаха 10 минути, да не продължаваме повече. Има много неща за разказване. Ще продължим. Have a good day, people. Знайте, че света е голям. България е едно нищожество. Една капка в този голям свят, в този голям океан. Не се предавайте. Мразете тази държава. Аз ще ви дам напътствие и ще продължаваме. Чакайте още видеа и ми преглеждайте профила.